Здравейте, приятели! Аз съм Метака29 и днес ще играем Майнкрафт. И ето как изглеждам аз. Не мога да съм така. Но аз искам да съм си ето така. И нека да започваме. Добре. Който иска да се свържи да играе с мен, просто да напише в коментарите и някой ден ще се свържим и разбира се ще участва в клипа. Добре, днеска ще правим в началото ще правим къща, по-нататък постепенно ще я довършваме и да. Добре, само да падна. Добре. В момента аз имам къща и ето е там отсреща, тя се вижда. И ще ви я покажа, за съжаление ще трябва да изоставим и да направим нова, защото вече ме омръзна ния къща. А пък и не е достатъчно хубава. От тук се вижда много голяма, но като влезем вътре е доста скучна. Ще ви покажа всички стаи. Тук имам някакви неща. Сега ще влезем тук. Тук е нещо като градина, но сега ще излезем. Опа. Добре. Не. Добре, хора, направо ще правя нова къща, защото добре, с малко се връщам, само да намеря място и с малко се връщам. Добре, хора, вече намерихме къде да сме. Сега само ще трябва да окопаето е така. Добре, и толкова мисля да е голяма къща. Сега ще сложим добре, почва да става тъмно. Слагам си леглото и да ляга да спи. Добре, стана сутрин.
Слагаме тези така. Добре, искам да сложа както и да е. Не такива. Добре. Отстрани ще го заградя с ето е такива. Добре, забравя да сложа сложа прозорцност, малко ще ги сложа. В смисъл, чуйте, като го щупя, как се чува като се едно прозорец. Но не може да се вижда покрай него. Забележете, стана малко като баня. Но аз ще го направя така. Чуйте, ще ги сложа ето така. Сега ще сложа прозорците на ето тези празни места. Така. Ще сложа легло тук. И ще сложа легло и тук. Това ще е леглото, който поиска да влезе в един сайт и да снимаме, разбира се, клип. Той ще е на това дясното, а аз ще съм на лявото. Разбира се, който добре, сега ще сложим и сега ще сложа телевизор.
Само да го намеря. Къде си телевизоре? Тарарарерай. Също трябва да го търся 5 часа. Добре, не мога да намеря телевизора, но който го намери да напише долу в описанието къде е, за да знам къде да го търся. Аз чура какво да сложа, добре. Сложа тръби. Ами хора, това ще е края на клипа. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате и да не изпуснете клип от този канал, като натиснете камбанката. Пак повтарям, този, който иска да направим клип, долу в коментарите да напише и директно първите 3, които напишат, ще участват в първия ще участва в първия ми клип на Майнкрафт, втория път и третия път и чао!